Започнаха срещите на кандидата за кмет на Плевен Найден Зеленогорски и кандидатите за общински съветници от политическа партия Българска нова демокрация с жителите на населените места в общината. Още в първите две села Горталово и Кашин те преминаха при огромен интерес и при пълни салони. В 11 населени места в общината партия Българска нова демокрация издига свои кандидати за кметове, за които ще се гласува с номер 34 в бюлетините. Това са Найден Зеленогорски в Плевен, Христо Таренгов в Славяново, Николай Христов в Брестовец, Йонко Спасов в Тесевица, Венко Найденов в Търне, Георги Петков в Опанец, Митко Янков в Пелишат, Панайот Бараков в Брашляница, Павлина Владимирова в Веглеш, Валерий Иванов в Мечка и Ивайло Христов в Ясен. През последните 4 години срещите по места на кмета на Плевен и кандидат за четвърти мандат Найден Зеленогорски на неговия екип и на общинските съветници от десницата са постоянни. Много важни са обществените обсъждания, които се провеждат във всички села на общината преди приемането на бюджета за съответната година. Като резултат от постоянните срещи с хората в селата и конкретно запознаване с техните проблеми, постоянно се увеличават отделените от общинския бюджет средства за малките населени места. Само през 2011 година около 2 милиона лева общински средства са вложени в строителство, ремонтни дейности и благоустрояване в малките селища. Плевенска община е сред малкото в страната с организирано сметосъбиране, сметоизвозване и разделно събиране на отпадъците във всяко населено място. За намаляване на престъпността в проблемните села с най-много регистрирани кражби с общински средства, осигурени от местната управа, са наети частни охранителни фирми. Във всички малки селища са реконструирани важни улици, подменено е уличното осветление, изградени са нови детски и спортни площадки, обновени са православни храмове, читалища, сгради на кметствата. През тази седмица кандидатът за кмет на Плевен и водач на листата Найден Зеленогорски и кандидатите за общински съветници от партия Българска нова демокрация ще посетят още селата Точеница, Поход, Върбица, Гривица, Ралево, Ласкар, Радишево и Пелишат. Купуването и продаването на гласове е престъпление.